Дух на дремка 9 Уилкирсън, 5 юни 1985 година Както е писано, Бог им даде дух на безчувствие, очи да не виждат и уши да не чуват. Римляни 11.8 Защото Господ изля на вас дух на дълбок сън и затвори очите ви, пророците и помрачи първенците ви, гледачите. И всяко пророческо видение стана за вас като думите на запечатано писмо, което дават на някого, който е грамотен и казват – а почети това, а той казва: Не мога, защото е запечатано. Исая 29, 10, 11. Един от най-сърцераздирателните стихове в Библията е този. Израил търсеше, това не получи, но избраните го получиха, а останалите се закоравиха. Римляни 11, 7. Помислете за това. Цял един народ прекара живота си в търсене на удовлетвореност, почивка и пълнота, а никога не ги намериха. Дори до днес само малък процент евреи са намерили благодата и слабата на Господ Исус Христос. Останалите от тях са заслепени. Павел изрично почерта. Бог им е дал дух на леност. Те са абсолютно слепи и глухи за Евангелието. Няма евангелизатор или учител на тази земя, който може да пробие тъмнината им. Много малка част от тях са спасени. Павел ги нарича «Остатък, избран по благодат» в Римляни 11.5. Павел говори за ден, когато целият Израил ще се спаси, както е писано. Избавител ще дойде от Сион. Той ще отвърне нечестията от Якова, Римляни 11.26. Не разбирам всичко това, но знам, че в момента има евреи, които умират в абсолютна духовна тъмнина за Христос и отиват във вечността под проклятието на дълбокия сън. Те не трябва да умират в такава слепота. Павел каза, та и те, ако не останат в неверие, ще се присъдят, защото Бог може пак да ги присъди. Не ви ли е изумявало, че много езичници могат да чуят Евангелието веднъж, да го разберат ясно, да го приемат и да бъдат новородени чрез вяра в него? Проститутките, наркоманите, бедните и неграмотните, всички с радост приемат посланието на Христос и биват славно спасявани. Те са били забудени, очите им са го видели, ушите им са го чули. А евреите са в хватката на духа на дрямката. Дълбоко са не паднал върху тях и те просто не могат да разберат нищо от това, което е казано и проповядвано за Господ Исус Христос. Отхвърлил ли ги е Бог? Своеволно ли Бог ги отряза от лозата просто за да спаси езичниците? Били ли са предопределени за такава ужасна слепота? Абсолютно не. Павел каза много ясно. Поради неверие те се отрязаха. Римляни 11.20 а за Израиля казва: Простирах ръцете си цял ден към люде непокорни и опаки. Отново римляни 10:21. Те бяха единствените клони. Те бяха унези, които трябваше да получат онова, към което се стремяха. Трябваше да са приели Христос. Те трябваше да бъдат днешните проповедници на Евангелието. Те трябваше да са онези, които ходят на мисии из целия свят, проповядвайки посланието на Христос. Те трябваше да намерят онова, което ние, езичниците, намерихме. Ерусалим трябваше да е християнската столица на света. Но те и натливо се придържаха към неверието си, отказаха да се предадат на Господството му. Те казаха, този човек няма да царува над нас. Закрубиха сърцата си и предизвикаха светия Изрилев. Изкушиха Бог, изпитаха го и видяха великите му дела и въпреки това запазиха зло и неверващо сърце. Това, което чуха, не беше примесено с вяра не биха се придържали към доверие в Господ. Бяха толкова измамени от греховете си, че нарочно заколовиха сърцата си. Предпочетоха Моисей пред Христос. Никой от тях не успя да влезе в почивката. Никой не успя да намери или получи онова, което търсеше, а Бог скърбеше за тях. Павел написа, и тъй виждаме, че поради неверието си те не можаха да влязат. Евреи 3.19 Каква трагедия! Милиони духовно главни търсещи евреи, а не успяха да намерят каквото търсиха. Месията дойде. Той живее и днес, а те не могат да го видят, не могат да го чуят. Те са в неведение за него, в духовна комаса. Но Павел писа всичко това до християни изишенци. Посланието му всъщност казва: Не казвай бедни слепи дремещи евреи. Не. По-добре кажи бедни слепи дремещи светии. Ясно е, че той предупреждавал нези, които вярват. Той каза, добре, поради те се отрязаха, а ти поради вяра стоиш. Не високо умствай, но бой се, защото ако Бог не пощади естествените клони, нито тебе ще пощади. Римляни 11, 20, 21 Павел отива по-далеч и предупреждава вярващите за Божията строгост. Виж прочие благостта и строгостта Божии, строгост към падналите, а божествена благост към тебе, ако останеш в тая благост, иначе и ти ще бъдеш отсечен, Римляни 11.22 Днес слушаме много да се проповядва за добрената на Бог. Казват ни, просто вярвай, Бог е добър. Той иска само добрение и благословения за теб. Това е самата истина, но е само половината Евангелие. Останалата част от Евангелието е тази. Бог е много строг с онези, които закоровяват сърцата си чрез неверие. Има такива, които проповядват. Веднъж на лозата, завинаги на лозата. Щом веднъж си влязал, никога повече не можеш да бъдеш отсечен. Но какво казва Словото? Божествена благост към тебе, ако останеш в тази благост. Иначе и ти ще бъдеш отсечен. Защото ако Бог не пощади естествените клони, нито тебе ще пощади. Римляни 11, 21, 22 Нека всеки пиян, прелюбодействащ баптист чуе това високо и ясно. Нека всеки хладък, отстъпил педесетник, отвори ушите си. Нека всички плейбой християни чуят. Внимавайте, за да ни би той да ни ви пощади. Те идват при нас, когато проповядваме на улицата. Залитащи на излизане от баровете, проститутки са им се облегнали на рамената, дякони и старейшини викат «Хвалете Господ!» те застават до нас и казват, ние сме спасени, ние обичаме Исус, считаме себе си за мъртви с Христос, Исус плати всичко. Ще се видим в небето. И така, те се препъват надолу по улица с погледи пълни с прелюбодейства, затворени умове, затворени очи, запушени уши, отиващи към ада в дълбок сън. Някои проповедници си ги накарали да повярват, че те ще бъдат изкупени, понеже връщане за вкъщи са се молили с някаква молитвичка, и са се изповядали, а след това те се връщат отново към старите си пътища. Няма сила на света, която да може да ги събуди. Те са били заслепени от измъмността на греха. Те са под проклятието на духа на съня. Слушам улични проститутки, които ми се усмихват и да ми се хвалят. Аз съм спасена. Аз съм толкова свята, колкото си ти. Исус ме обича такава, каквато съм. Аз съм по пъти към славата. Аз си мисля, що за слепота е това? Как може някой в това положение всъщност да вярва подобна лъжа? Тогава разбирам, че те са заспали в духовна кома под магията на силна заблуда. Аз съм по-притеснен за дълбокия сън, който пада върху вярващите в Божия дом. В причата за десете девици Исус казва «Додрема се на всички заспаха» в Матей 25.5. Това предполага, че цялата църква е заспала точно преди връщането на Господ. Всички те заспали. По-голямата част ще бъдат хванати и неподготвени. Когато се извика в полунощ, всичките десет девици се забудиха и отидоха да посрещнат полноженеца. Пет от тях имаха фенери, които угасваха. Тези думи ме смразяват. Огасващи фенери, умиращ огън, съд, в който няма повече масло. Помазането си отишло. Фенери, които никога не се горяли и ярко гаснат. В полунощ, когато Исус дойде на вратата, тъмнина, мрак и празнота. Няма радост, няма вяра, няма водителство или осъждение от Святия Дух. Какво означава това? Божията слава напуска някои хора в този среднощен час. Проповедници, които гърмят с масло и помазание, сега кличат пред телевизионния идол, затвъстяващи и ставащи мразиливи без слава от Бог, без свежо помазание. Фенерет им угасва, те спят. Християни, които преди са били под пара за Бог, пълни с любов и радост в Исус, окачващи завещанието му днес, се носят по течението студени, пълни с съмнения и страхове. Те са полузаспали, но скоро ще преминат в дълбок сън. Те някога имаха славата на Бог, силата на Святия Дух, а сега фенерите им мъждукат и умират. Сега имат прелюбодейство в сърцето си. Преструват се, ядат и пият. Държат се религиозно, но сърцата им са истинали и се втвърдяват. Погледнете мъдрите девици с техните пламнали фенери. Те са пълни с пламъка и вълнението на Святия Дух и те излизат пеещи, маршируващи към сватбената вечеря. Очите им са приковани на възлюбения им и са готови да оставят този за свят. Но вижте глупавите, плачещи, бързащи, опитващи се да спечелят отново огня. Обекалят наляво надясно, просят, умоляват. Някой да ми помогне. Масло, имам нужда от масло, фенерът ми угасва. Гледам множествата в Божия дом, полузаспали за Господ и трябва да ви предупредя високо и ясно. Фенерът ви угасва. Останала ви само изкрица. Вие сте духовно празни, имате нужда от ново кръщение от Святия Дух. Живеете в старо помазание, което не е достатъчно имате нужда от повече. Вие сте под реална заплаха да пропуснете сватбената вечеря. Ще бъдете оставени навън, в тъмното, а той ще каже, вървете си, не ви познавам. Ако се хванем за Божието слово, не бихме били толкова мързеливи и апатични. Не бихме живели нито минута повече в съмнение и неверие. Аз не се страхувам толкова от дявола и всичките сили на ада, колкото от Божието проклятие на духа на трямката. Вярвам това, което пише – Бог им е дал дух на сънливост, защото Господ е излял върху нас дух на дълбок сън. Вие сте слепи, глухи, Словото е запечатано. Отказвам да пренебрегна това страшно предупреждение към Божия народ. Това бяха хората на Бог, невярващи, бунтовни, съмняващи за хора на Господ, които Бог постави в духовна кома. Виждал съм християни, които живеят по този дълбок сън от Господ. Любимият израз е, не го разбирам. Просто не разбирам. Не изпитвам осъждение, нищо не чувствам. Те са празни, нямат ревност, нямат огън, посвещение, карат е по инерция, носят се по течението на духа на този заовек. Можеш да им проповядваш като Павел, могат да слушат скъпоценни библейски поучения, могат да се въртят около християни, които растат в Господ, но те не отиват никъде. Просто пренебрегват всичко. Не смятат, че е необходимо да променят нещо в живота си, не чуват какво говори Бог. Те са отвърдали Божието Слово от толкова отдавна. Въргали ли са се в страх и вери толкова дълго, оплаквали се толкова много, живели са толкова дълго със собствени сили, че изпадат в духовна кома. Скоро ще бъдат причислени към духа на дрямката. Ще ходят в дълбок сън, а дори няма да знаят това. Те са глухи, слепи и тъпи за Божите неща. Духът на дрямката води до две безнадежни състояния. Капан, от който не можеш да избягаш и вечно бреме. И Давид каза, Трапезата им нека стане за тях примамка и уловка, съблазън и въздеяние Изгръби гроба им завинаги. Римляни 11.9.10 Павел цитира Давид от Псалм 69.22 Трапезата им пред тях нека им стане примка и като се намира нека стане клопка. Давид каза, приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си смиро главата ми, чашата ми се прелива. Псалм 235. Божията трепеза представлява поклонение, благословение от Словото му, всичко, което има за цел е да ни отиши, да ни накара да пораснем, да ни изгради и да ни зарадва. Това е Божият дом, добрите християнски приятели, святото му Слово и присъствието на Святия Дух. Всичко това е част от трапезата, която той поставя. Нека им стане примка. Почти невероятно е. Твърде страшно е да се го представим, но истина е, че у нези, които са повалени от този дълбок сън, поклятието върху политото им неверие, попадат в капан всеки път, когато се доблежат до Господната трапеза. За тях да ходиш в Божия дом е да ходиш в капан. Да бъдеш в Божието свято присъствие е примка. Ето какво означава това. Всяко послание само ги закоравява. Това е просто поредният пласт коравина, положен върху много други пластове коравина, причинени от други събрания и други послания, изпратени им от Бог. Никой от тези послания не е имал въздействие върху тях. Докато пеят, те копаят гробовете си още по-дълбоко. Бог е призовавал и призовавал толкова често, те са отхвърлили всичко. Сега те са в капана. Страх е да се върнат пред дявола. Знаете, че за тях няма нищо обратно в греха, но няма и нищо за тях в Божия дом, на трапезата му. Това ги отекчава. Те ходят по инерция, но са хванати в духовен вакуум. Хванати са в хладка, непечеливша ситуация. Не се радват на нищо. Не могат да се наслаждават на приятелството на истински свети. Просто трепят хвалението, но се чувстват също толкова зле извън Божия дом. Не се чувстват добре и при двете компании. И понеже не са нито горещи, нито студени, а са впримчени хладкостта, Бог ще ги повърне от устата си. Така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те повърне из устата си, се казва в Откровение 3.16. Чуде се, защо някои въобще хората на църква. Те не влизат вътре, получават много малко от там. Ако са дълбоко заспали, нищо в Божия дом не може да им помогне. Те са мъртви. Те са като човека в болницата, напълно парализиран, все пак успяваш да чуе всяко дума, но не е способен да помръдне и спадна в кома. Всеки път, когато вратите на църквата се отварят, множествата влизат веднага. Седмица след седмица сядат там в примчени. Те са живите мъртви. Онова, което трябваше да е благополучие за тях, се е превърнало в капан. Те трябва да бъдат благословени, да си тръгнат утешени, да бъдат окорожени и разпалени. Вместо това Словото само ги прави още потъжни. Те се превръщат в духовни зомбите, ходещи в съня си. Сгърби гърба им завинаги. Давид обяснява кое е това тежко бреме, което ги пригърбва. Жилището им да запустее. Псалм 69.25. Нека домовете им бъдат места на празнота, изтощение и да няма радост. Нека станат място на скръп, мизерия и разруха. Няма нищо по-лошо от това да си впримчен в Божия дом и в дом, в който се е превърна в пустиня, без любов, мир и щастие. Кога ще се събуди църквата и ще разбере, че опустошението в християнските домове е в резултат на оплакване, неверие и хладък дух? Домът става бреме. Той вече не е място за освежителна радост, а място на смърт и мрак. Точно поради това множество християнски двойки едва съществуват. Те са в дълбок сън. Дух на дрямка и застрашил дома им и те са примчени като в църквата, така и в дома. Давид добавя И в шатрите им да няма кой да живее. Псалм 69.25 В този дом е такъв мрак, такава пустощ, че никой няма да иска да влезе да живее там. В крайна сметка мъжа или жената си тръгват и дома е затворен. След това изниква табелка. Продава се. Нека никой не живее повече в този дом. Нека жилището им запостее. Оглеждам се наоколо и виждам отекчени християни, седещи в Божия дом в примчени. След това поглеждам обърканите им домове. Тегата им, липсата на радост, съществуването им ден за ден и сърцето ми крещи. Боже Господи, колко жестоко, колко трагично, каква ужасна присъда си излял върху хватките и съмняващите се. После се питам, защо те не могат да го видят? Защо не се се и разтърсят преди да се изгубили безнадежно в този ужасен, дълбок сън от Господ? Божието Слово обещава масово възкресение на вярващи от смъртта в последните дни. Бог заведе Езекил в долина, пълна с сухи кости и там Той му даде откровение относно това, което Святия Дух ще направи преди да се върне Христос. Господната ръка биде върху мене, та ме изведе чрез Господния дух и ме постави всред поле, което бе пълно с кости. И преведеме край тях много, около ето, и ето имаше твърде много по отвореното поле, и ето бяха твърде сухи. Езекил 36, 1-2 Каква жива картина на църквата днес? Една голяма долина от много сухи и много мъртви избелели кости. И речи им, Сини човешки, могат ли да оживеят тия кости? И отговорих, Господи, и ти знаеш. Езекиел 37.3 Това е въпросът, който Святият Дух задава на всички благочестиви пастери, на всички истински божии мъже и жени. Виждаш ли колко мъртви и сухи са моите хора? Виждаш ли смъртта, докъдето те стига погледа? Има ли признаци на живот? Има ли знак за дъха на святия дух някъде? Вярваш ли, че мога да променя всичко това? Вярваш ли, че още веднъж мога да дъхна с духа си и да издигна армия от живи звучни хвалители? Не се отказвай от църквата ми. Бог каза, не се отказвай от църквата ми. Престои голямо разтърсване. Голямо вдъхване от святия дух. Идва нов живот. Армия от възкресени свети. До скоро мъртви, сега са възкресявани в мощ. Пак им рече. Пророкувай на тия кости и речи им. Сухи кости, слушайте Господното Слово. Така каза Господ Йова на тия кости. Ето, ще направя да влезе във вас дух, да ще оживеете. Ще туре и жили върху вас, ще ви облека смеса и ще ви покрили с кожа. И като туре дух у вас, ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. Езекил 37, 4, 6. Това е ден на съд и унищожение за тази нация. Грешните и насилниците ще бъдат изхвърлени. Но също така е ден на Възкресение. Това е ден на съживление и време за действието на Святия Дух. И тъй, пророкувах както му беше заповядано. И както пророкувах, започна да гърми и ето трус, и костите се събраха кост с коста си. И като погледнах, ето жили и меса израснаха по тях и кожа ги покри отгоре. Дух обаче нямаше в тях. Тогава ми рече, пророкувай за духа, пророкувай си на човешки и речи на духа, така каза Господ Йова. Дойди духо от четирите ветрища и духни върху тия убити, за да оживеят. Пророкувах прочие, както ми заповяда, и духът влезе в тях, и те оживяха и изправиха се на нозете си, една твърде голяма войска. Езеки от 37, 7, 10 Затова пророкувай и речи им. Така каза Господ Йова. Ето, люде мои, аз ще отворя гробовете ви. И като торе духа си във вас ще оживеете. Езекил 37, 12, 14. Това е двойно пророчество от Бог. Първо към еврейския Израел и второ към Израел чрез вяра към вярващите. Извънредно голяма армия ще излезе от гробовете си. Духовни лазаровци, разкъсващи погребалните дрехи и дишащи нов живот, ще излезат от долината на сухите кости и ще се присъединят към армията на победителите. Мнози, на които са били в този дълбок сън, хванати от мъртвешките трехи на духовния сън, ще приемат тъха на святия дух и ще бликнат за нов живот. На нас ни е обяснено в този пасаж да призовем святия дух да дойде и да ни даде дъха да си. Молитвата на всички, които ходят с Бог, трябва да бъде Ела, святи душе, събуди мъртвите, събуди дремещите, отвори гробовете им, изведи ги от смъртта и сушата към живота. Ако Божия дух е в теб, ти ще живееш. Той е духа на живота, не може да има нито смърт, нито тремка, където живее той. Остатъкът е огромна армия. Ако само една десета от сегашното население на Земята се спаси, това прави половин милиард изкупени. Това е само остатък в сравнение с огромния брой вярващи и осъдени. Приготви се да бъдеш разтърсен. Мъртъв ли си? Сух? Приготви се да бъдеш разтърсен. Приготви се да бъдеш направен отново, да бъдеш обновен. Приготви се за посещението на дъха на всемогъщия Бог. Дадена ти е заповед, избран си да живееш, да излезеш от гроба си. Бог ще ти каже, живей. И ти ще станеш и ще живееш. Това е. Ще живееш, ако се отзовеш на мощното дихание на духа на теб. Божи свети, о свят остатък, радвайте се. Божият вятър духа. Духът на всемогъщия Бог ще тресне по адските порти и ще прати в шок всеки демон когато духовните гробове се отворят и онези, които са били много сухи в продължение на много време, излязат от робството си и оживеят в святост и поклонение към дух и истина. И както Сатана не можа да задържи Христос в гроба, той не може нито да възпрепятства, нито да спре това велико пробуждане от мъртвите в Божия дом. Точно преди да дойде съда, той ще духне върху всяка плът с още по-голяма сила. остата ще се отзове, ще се изправи и ще ходи в неговия възкресен живот.